Здравейте хора, днес ще играя тока-бока. Ще ви покажа моята къща, с това ще закусим, ще отидем на училище, трябва да се пролесата и да. Ако си мислите, че съм бедна, не съм. Сега ще видите къщата и ще се ориентирате дали съм богата. Така. Отиваме на първия етаж, като сега е вечер, защото нали спът. Така, тук имаме кухнята ми. Едно тук дворче, което имаме така, да, знаете. Тук имаме на майката, тук са облекалнята. Тя тук се обича прави на пеналти, да. Това, кое е тук? Ти не заспали, бе? Май не си заспала. И нещо сега ще се представим и си заспала. Така. След това тук е стаята на това момиче. Това момиче се казва Ани. Така. Сега ще я проблека, за няма една минута, защото нали спи. Лягай, бе. Всички. Пак трябва на училище. Ще сложа този аутфит. Чантата ми е оправена, така че ще се гримирам. Те сега като се гримирам, отиваме да се бъдем на другата стичка. И това стане другата стичка. Пак е на това училище. Какво ли да облека днес? Ще облека това. Или не, какво е това? Така. Се срещна, днес няма да се гримирам. И отивам при сестра ми. Съдно Ани не знае, че сега стам. Тръгвам. Вблъска се. Очаквайте втора част.